Здравейте на всички и разшърдете днеска ще ви покажа как може да имате безплатен Google Play и ще играе една игра, дече се казва та игра ще е май със сигурност ще поиграе Майнкрафт, но няма да пускам това до BlueStacks, защото не искам за какво се искаш, че аз не знам да ви покажа. Ла е BlueStacks, в който не знам, покал съм в миналото видео. Сега нека да играем на Minecraft. Нека го направим на голям екран. Сега, тази игра, която исках да играем в Майнкрафт, има много, много, много цветове за Майнкрафт. И мисля да играе този свет. Нека да го играем на този свет, съм играл. Има и още един дет съм стрел къща. Но сега този се избрах. Това е Майнкрафт, сега нека проверим какво имаме. Златни брони. А за кого метнаха? Много? Селището не е и там. Не те направим. Имаме си всякакви неща, които искам да си имаме. Така. Този епизод отчем вече ей там за пирамида. Къстъмни, мен го интересува така премощите. Нека да отидем! Значи също знаем къде нито ни от другата страна. Но така трябва има някакви пирамида някак. Yeah.
Но то составлял. Не дойдут и там были. Майсмика в грешно посока. Не знаю, трая масса или щиту. Что, я его слышу, что на корее там. Я его слышу, что. Крифер! Няма да изхъбя много. Цаки-цаки, гадчи-маняка! Эй! Концессию-то смысл? Не смысл, концессию будет? Ah.
Na escola você vai ficar tipo. Só era um gol assim. Não vi bolda. Ha.
Znači imam takovo, dobra, čekaj to da je dobro, ne znam tu kad njame bratva. Ne sam nekoj ostrišo pitja. Tako će nikada napravim nešto. Počnemo s printom za tva petu. Sega neka vidimo je tam od gore, što tam žive, ili je tam. Ne znam, što je prvo je tam, što je poblizu. Kišemo nekaj, da sem dva voka pune. Vseh dva voka pune. I sad tukaj treba da sem kotkica. Nali. Ili ne? Dva mjesto, mislim, če mi je poznato. Deca mi je poznato malko. Što to silno stuka ne žive. Nema kako što da ne žive. Kažu ja si tam. Ej, tam sam neka etka. O, ja nemam se to če nisak izna. E,
ver. Quanto mais selos tu. Nossa, selos tu. Nossa. Se eu tivesse no juventude. Já chora, zero. Nem as no juventude com mais tão juventude. Corona, tu que traço, mas não tu que... Tu conta, deixa eu ver se cadê o tibão. Tenho um braço, tapete pirâmide. E cabis, deixa eu ver se tu que se... Só o barco vai ter uma igreja. A costreste é o ano. Să răzbere ce... Ce...
Тоже так.
много неща съм загубил. Ако не ми вярвате... И ми се падна 3 айрон за една кирка. Ако я го изпечу. Имам много камък, де вече мога да се измъкна. Хора, мисля до тук, де е този епизод. Благодаря, че гледахте на база Хесо. И... Довиждане. Значи, хора, това беше видеото. Надявам се да ви харесало. На вас, на мен, да. Но нека да спрем.